НАК подкаст, представен от AA Time. Измина 1 година от започването на НАК подкаст. Тази година беше изпълнена с много предизвикателства, откази и бързи съгласия. Но най-вече тя беше изпълнена с много положителни емоции, срещи с прекрасни хора, които се показаха в една по-различна светлина от ежедневната. Днес това няма да е интервю, няма и да е сбогуване с вас. Вместо това ще е един разговор, с който да ви припомним нашата история. Тя се роди на една пейка в голямото междучасие и прерасна в нещо по-голямо, отколкото някога сме си представили. Смятаме, че постигнахме всички цели, които си бяхме задали, и сега искаме да оставим нашето творение и за тези след нас. През следващите няколко седмици няма да има епизоди, а вместо това ще подберем екип, в който всеки е добре дошъл, за да може тази идея да продължи да съществува. Обявяваме кастинг, който ще се състои в това вие да ни намерите и да изявите своето желание за участие, като ни представите идея за епизод, която ние ще ви помогнем да осъществите. Може да ни пишете на нашата инстаграм страница НАК подкаст. Нашия път в гимназията скоро приключва, но силно се надяваме, че това, което сме създали, ще остане вечно. И като за последно, искаме да ви оставим 2 въпроса за тази седмица, които да ви провокират. Има ли ни още, ако се замине и последният човек, който ни помни като деца? И последния въпрос, ако имаше филм за живота ти, какъв саундтрак щеше да звучи по време на него? Бъдете подготвени за всичко, защото следващия може да е един от вас.